Здравейте! Ние сме учениците от третия клас, първо основно училище. Понеже направихме зимен рецитал, решихме да продължим традицията и направихме и пролетен рецитал. Направихме тези рецитали, за да ви покажем любовта, с която пишем стихотворения. С този рецитал поздравяваме всички ученици от първо основно училище и всички жители на град Сандански с настъпилата пролет. Дано ви хареса! Аз съм Алекс от третия А клас. Пролет. Всичко живо става от сън, бойни птички пеят навън. Пролетни цветя разцъфтяха и в градината на баба те се засмяха. На полянката се показа срамежлива дружка, малка, скромна теменушка. Мизохарко малък засветя и полето той огря. Небето ведро засия и ето, децата тичат по полето и летят пчелици, пеперуди, мухички и радват се всички. Аз съм Божидар от третия клас. Пролет. Цъфнаха кичета в двора, птичките пееха отбора. Слънцето излезе на небето и огря морето и полето. Ние и децата си играем на двора и не чувстваме умора. Най-накрая от дома се прибрахме и сладко-сладко заспахме. А на сутринта чак разбрахме, че дошла е пролета, щом са цъфнали цветята и пеят птичките в гората. Аз съм Мария Мигдова от третия клас. Пролет. Пролета размекна снежната покривка. Иска тя да види детската усмивка. Набрах от двора малкото кукиче. Мама каза, че прилича на момиче. Баба Марта върза мартенички на децата. Тя дойде сега и затопли ни сърцата и изтопи снега. Няма кой да отрече, пролета е тук при нас. Няма кой да отрече, че се чува птичи глас. Пролета идва, весела, засмяна, слага на гората новата премяна. Сезони са и зимата, и лятото, и есента, но няма по-прекрасен от пролета. Аз съм Цветко от третия клас. Пролет. Идва пролета красива, люта, зима си отива. Ние децата пеем песен за този сезон чудесен. Пролета красива грее, кукиче, бял се белее, ситен дъжд рами и вятър тих шуми. И тя, такъв сезон е пролета, тя ни носи радостта, цъфтят дървета и цветя, играй, весели деца! Аз съм Злати от третия клас. Пролет. Пролета дойде за смяна, цъфнали цветя и майна красота. Топло слънце грее, пчеличките жужат, руци и шумят и детски гласове звучат. Аз съм Антон от третия клас. Пролет. Кукичета, кукичета красиви, къде, къде сте се скрили? Те сте нежно миризливи, а пък толкова срамежливи. Искам аз да ви открия и спанелка да ви завия, и вкъщи да ви отнеса, и на всички да известия. Вижте, вижте, пролетта е вече тук, ще кажа аз, стискайки букет в юмрук. Рано, рано, от зарана, ще зарадвам с него, мама. Аз съм Давид от третия клас. Пролет. Пролет вече е навън, всеки мина своя зимен сън. Пролетта, умайна, с радостни и слънчеви лъчи, ще ни топли до зори. През облачето бяло, слънчице наднича и то сякаш ме подканя, весело да тичам. Скачам бързичко на двора и играя без умора. Мама вика ме с пълен глас, но как да дойда в този час? Пролета отново е тук при нас. Аз съм Ива от третия клас. Пролет. Пролет, мила и красива, тук при нас дойде. Децата на разходка тичат да отидат, защото слънцето пече. Зимата тръгна си, пролета вече е тук. Здъхът си у мен и птичките малки, се чува детския глъч. Аз съм Георги Петков от третия клас. Пролета е тук. Пораснаха цветята, излязоха децата. Мечките стават от сън, катеричките излизат отвън. Лястовичките долетяха от юг. Слънцето усмихна се тук, въздухът на свежест богат, овошките пак се отрупаха с цвят. Пролета е тук сега, зарадва децата на мига,
Птичките пеят. У маен звън, всичко красиво е. Пролетен сън. Аз съм Саша от 3-ти А клас. Пролетта дойде. Зимата си отиде вече, малко поточе, буйно потечен. Щъркелото летя отдалече, към своето гнездо се завтече. Птички от юг долетяха, пролетни песни хор запяха. Радостно слънце от небето грее, навсякъде всичко зелене. Пролетта дойде, пролетта дойде, радват се децата, с глъч и смях огласят махалата. Аз съм Васко от 3-ти А клас. Пролет. Бавно зимата си тръгва, птички от юг долетяха, цветя на полето оживяха и слънчо стопли земята. Ластовидка каса на стобора и това видяха всички хора. Щърки в блатото стои и с поглед жабите следи. Аз съм Лили от 3-ти А клас. Пролет. Пролетта дойде, кит на пролет е навън. Пеят се от купойни птички, събуждат се от зимен сън, цветенца и травички. Топъл пролетен ветрец полъхва над полята, гали нежния синчец, румените буски на децата. Аз съм Криси от 3-ти А клас. Пролет. Пролет е дошла навред, събуди всичко, тя наред. Агънца, кошали блеят и овчарите доволно се смеят. Птички долетяха в зори. Там далече, от топлите страни, щирка своето гнездо направи и изплаши блатото всички жаби. Всичко живо се събужда от сън, че пролета посреща навън, а гората, зелената премяна, се събуди окъпана и засияна. Аз съм Александър Попов от 3-ти А клас. Пролет. Идва бавно пролета, цъхна цялата гора. Ластовички долетяха, птички, песнички запяха. Пак кукичето цъфти. Марто, мартничките вържи, да сме здрави и засмени, бели, румени, червени. Аз съм Никола Атанасов от 3-ти А клас. Пролет. Иде пролета, красива, и снега се стопи. Слънче от небе показа топлите лъчи и цветята пъстри разцъфтяха. От юг птици долетяха, всичко се раззелени. Дойде пролета, нали? Пролета! Нов живот дарява, нашата България огрява. Аз съм Полина Дончева от 3-ти А клас. Пролет. Дойде красива пролета и раззелени всичко тя. Навсякъде слънчо огря и разтопи случи снега. Погали той тревите, цветята, разтвори пъпки, раззелени гората. Изворче в гората бълбука, в клоните куковица кука. Излязоха децата, всички вън, навсякъде се чува детски звън. И долетяха от юг всички, щъркели, жерави, ластовички. Аз съм Митко от 3-ти А клас. Пролет. Пролета е дошла и всичко разцъфтя. Детки пеят вън, баба Меца става от дълбок зимен сън. Деца играят вън, късно спънен звън. Пролета е дошла, всичко оживя. Аз съм Борислава Иванова от 3-ти А клас. Пролет. Иде пролета омайна, пак ни носи нова тайна. Гдето мине, разцъфтява, гдето пипне, раззеленява. Птичките долитат на ята, рибки гмуркат се в река. Мечка буди се от зимен сън, а кълвачът чука следващият пън. Тревичките, цветенца, всички показаха своите главички и слънчо силно, топло засия, зарадва малките деца. Аз съм Виктор от 3-ти А клас. Пролет. Пролет, мила, животворна, колко хубава си ти и засмяна благотворна, пълна с радост, с красоти. Зимния сняг се разтопява, гинат гъстите мъгли, въздухът се разведрява и се пълни с миризми. Чудно топло, слънце ясно, цели свят се весели, по нивята полугласно, там тревата шумоли. Аз съм Константина от 3-ти А клас. Пролет. Пролета дойде и ето, грейно слънце на небето, зимния сняг се разтопява и всичко се раззеленява. Пролет, мила, колко хубава си ти, на поляна минзухар цъфти, а в градинките кукиче се беле, птичка в клоните си пее. Забързани пчели си тънаникат, изклоните зелени,
и птичките си чурюликат. Събудете се, всички сме заснени. Аз съм Александър от трети А клас. Пролет. През пролета гората се раззеленя и стана чудото така. Щъргилите тракат навън, а мечките станаха от зимен сън. Децата цветя берат, но те още и още си растат. Превземат поля и балкани и правят всички ни щастливи и засмяни. Децата играят на двора без умора, карат колелата си на воля. Смях звучи навред, защото чакат ни игри без чет. Yeah!